Общо събрание на акционерите на Видинската болница ще се проведе на 10 април и на него ще се решава дали лечебното заведение ще ползва банков кредит от над 2 милиона лева. Една от точките, които ще обсъдят акционерите и вдигането на заплатите на ръководните кадри в болницата, което е част от бизнес плана на лечебното заведение за тази година. В дневния ред на заседанието е заложено и предложение, което да позволи на болницата да разполага с приходната част от бюджета, с която да покривате кущите си нужди. Като акционера с малко над 10%. Община Видин също ще присъства на извънредното заседание. За представител местните съветници избраха Наталия Милкова. Тя е задължена, според решението на местния парламент, да каже да на всички предложения на акционерите.